Не? Дай ще го накарат да завие. Елате да ме спасите. Заряд. Ще имам 20 секунди. Добре с ръката. Добре, вижте това. Нещо бъгна главата преди малко не. Става второ. Аха. Супер. Ох. Това е костюм. Има ли такова? Айде ще може два лупата направи. Сега да видим. А преди малко не завърши ли? Сега е само седи напред. Сега се старае да ходи напред. Я пак? Движи напред, другото назаде. Нормално, ами. Къде е най-близкият доктор? Защо срещу... Добре. Не си забавен, да и ще може. Че готино. Абсолютно права линия сте, човече. Е много готино. Нали? И мен много ма кеф. Да. Що е? Не ма кеф, че мърда от краката по мен. Ако го сложиш, как става? Как така? Ако я сложа така? Да, стъпи. Не трябва да се снима. Ето е така. Трябва да се снима. Нали ще да разсинхронизираш двигателя? Леви и десни да ходят в обратни посоки. Готови? Пускайте пак. Отвънка ти остане. Може ли тя? Нека мой. Напади.